Здравейте, потребители на YouTube и на Webbookselem, аз съм Ритник от PokerFace TV или All TV, нали? Ето и днес имам новина, че изцяло OVO Team имат нов форум, нали? Не е онова както беше за Minecraft сервера Empirecraft, просто OVO Team. Вие да си пишете ovoteam.bulgarianforum.net, ето го. И сега... Не знам защо почнах от баннати играчи. Трябваше да е от правила. Правилата ще ги запише администратор Кацин. Ако имате някакво оплакване, примерно еди кой си грифа, трепи, краде, new topic, пишете, искам темите последния начин. Пишете, нали, оплакване от. Първо, никнейм на играча. Никнейм на играча. Второ, нали, причина, доказателство. Значи, никнейм на играч, казвате никнейма. Причината, т.е. какво ли е направил. Трето доказателство, снимки. Сега ще покажам, ако не знаете, как се правят снимки. Сега влизате в prikachi.com и да речем избирате си една снимка. Натискате, нали, примерно в игра си, натискате копчето Print Screen, трябва да го имате на клавиатурата. Намерете си Paint-а, къде е Paint-а. И Ctrl и V. И снимката излиза. Запаметявате я. Запаметявате я някъде на работния плод. Влизате в prikachi.com, избор на файл. Намирате снимката. Ето я. Отвори и качи. Отвори и качи. След това ето го линка. Копирате. И доказателство тиреници оставяте линк. И това е. Това е сега за оплакванията. Сервер Stadium. GTI сам сервер. GTI, ето го IP-то. Абе, тук ще намерите всички IP-та за трето сервера. Апдейт. Тук съм написал, нали, какво ще ви струва, за да получите апдейт в CS сервера, в GTI сам сервера и в Minecraft сервера. Ето вижте сега. GTI сервер, уважаеми потребители, едно абониране за, нали, това е профил на YouTube, се възнаграждава с 1 месец дни в CS сервер. GTA сам сервер. Уважаеми потребители, едно абониране за мен в YouTube е равно на лидерство в незает ганг, плюс 5 обжекта. Ако вече сте член банда и не искате да я напускате, едно абониране се равнява на трети левел VIP, т.е. давам ви VIP, ако се поне. Уважаеми потребители, имам оферта с вас. Едно абониране в YouTube се равнява на 10 диаманта всеки ден 64 пържоли. Това мисля, че съм го казвал в клип. И предложения. Тук става вече най-интересно, понеже всеки може да пуска предложение. Примерно, ще трябва да го пишете само, че така. Предложение за, примерно, GTI сервер. И пишете каквото искате и сет. Вижте новия банер, нали? Доста добър, според мен. Нали, хубав е. Тук ги има IP-та. Да не се лутате. OVT. Новото интро. Наистина
Браузъра пак заби. Стига бе, правиш мини проблеми с скайпа с браузър, се изнервя. Сега ще даде скайп клик такова нещо подобно. Ето най го мразя. Окей, се пак се цепи. Ето, вижте. Ужасно много се извинявам за това. Ето. Център приставка. Блокиран. Умире. Добре, благодаря за гледането и чао от мен.